Мечтая си за деня, в който срещата с един режисьор, срещата с един моден гуру, срещата с директор на фестивал ще бъдат в началото на предаването, а не в края. И това е упрек към мен самата, защото си давам сметка, че робуваме на политическия дневен ред, който често всъщност никак не се променя. А тук в студиото на Честно казано, за първи и надявам се не за последен път, е Мира Сталева, която е изпълнителен директор на култовият София Филм Фест. И аз много се радвам, че тя е тук, защото обещаното гостуване на Митко Дамов, прословутият стилист и естет, не може да се осъществи, тъй като той не може да кацне от Париж. В замяна на това, филмът, който искаме да представим тази вечер, е на режисьор, който кацна днес в Париж, защото той живее там от повече от 20 години и това е Деян Парушев. А филмът, за който става дума, е едно от интересните събития на София Филм Фест, който тая година беше безумен, страхотен, имаше жестоки неща, но този филм го избрахме специално заради шамара на една част от българския менталитет, който заслужава да бъде на шамаросан. Кажете за филма. Чудесен избор. Аз не знам вие точно кой искате да нашамаросате, но филма е наистина дава един много интересен поглед към модната индустрия. И всъщност... Филма се казва Вечната красота. Да, да започнем с филма. Казахме режисьора и че цялата динамика на предаването тази вечер се случва между Париж и София. Да. Един каца, друг излита. Но така филма имахме специално събитие. Даже традиционната Fashion Night Out, която правим заедно с Митко Дамов и с Vogue Vision. Всяка година Митко Дамов прави по едно произведение. Спонсорира по едно произведение, което да покажа. Модата също е култура и не случайно и киното в последните години се обръща към модата и намира там герои. Защото модата присъства в къщата на всеки. Но и този филм Вечната красота всъщност говори точно заради това шамара е върху индустрията, която обаче разбира се също така се... Тя вече се ориентирала. Тя далеч няма да загърби всички над 35 години и всички над 43 кг. Всъщност става дума, и сега господин Парушев ще го включим от Париж, става дума за модели, които са на възраст, която би скандализирала всеки български бабаит, за да не употребя думата мачо. Господин Парушев, здравейте! Здравейте! Вие живеете в Париж от 91-а година, нали така? Да, точно така. Как се ориентирахте точно към този филм? Кое ви вдъхнови? Кое ви стимулира? Аз съм бил моден фотограф и мисля, че все още съм продължение на почти 10 години, в която съм почнал професионално занимавам с това. Модата и рекламата са ми, нали, две специалности, които съм си работил така или иначе. И лека по лека обаче, както каза вече в различни медии, се отвратих от този свят, защото ми се струваше твърде неестествен. Много далеч от натурата и много далеч от моята концепция на какво е една красота. И примерно това, че модели на 26 години вече са твърде възрастни или пък, че използваме 13 годишни деца да ходят по подиумите и да рекламират дрехи, които са таргетирани за жени, които са 35-40+. Има огромен проблем и мисля, че хората го осъзнават лека по лека, особено тук в нали, Западна Европа. И марките също го осъзнават това и се забелязва някаква промяна, но е бавна. Но не искам да шамаросам аз никой лично. Вие не, аз го възприемам така. Да, как стигнахте до вашите модели, някои от които са наистина тук... Извинете ме, господин Парушев, но тук биха ги нарекли с най-обидни думи. Как стигнахте до вашите модели? Подготовката на филма беше един, нали, процес, който е с екип, особено една блогърка и стилистка, която се казва Мариан Розенцайк. Самата тя беше предложила доста, нали, хора по света, които именно са от част от тази тенденция. И направихме една голяма стена с много портрети на хора и техния живот накратко и се насочихме, избрахме, нали, няколко 15-ти от тях.
Някои не можеха да участват, други имаха проблеми, но като цяло успяхме да съберем около 15 на души около света и ходихме да ги да снимаме с тях в Париж, в Лондон, в Лос-Анджелес и в Бейджинг, за да покажем, че тази тенденция всъщност е световна. Тенденцията е да са възрастни модели. Не само възрастни, а въобще да различни. Различно от това, което ние си представяме, какво всъщност е един модел, на това, което медиите всъщност ни налагат какво е модел, а не самата мода. Може би повече медиите, отколкото модата, защото има дизайнери, които от доста време, десетки години, ако цитирам само Жан Пол Готие, който доста се говори за него във филмът, не е случайно, защото той наистина е иноватор в тази сфера. Използва от 80-те години различни хора на цвят, на въобще на какви възраст, не... На възраст, даже на здравословно състояние. Да, но и с статус, и с какво ли не, само и само, нали, светът е разноцветен и ако модата не го покаже това, кой ще е. В филма точно подчертаваме, че модата именно е на авангарда на социалния напредък и в филма задаваме въпроса този тренд, тази нова тенденция да се използват атипични и възрастни модели, дали е истински социален напредък или е просто маркетинг, трик да се продават повече дрехи. Добре, какво е? Напредък ли е или е маркетинг? И двете, разбира се. В смисъл, още веднъж има марки, които наистина са се ангажирали и си личи в комуникацията, която те правят в тяхната философия изобщо като марки и защото го правят от много отдавна и вярваме, че те са искрени, те наистина искат да покажат нещо различно и вярват, че дори човек от улицата или жена от улицата, независимо каква е възрастта и просто защото излъчват нещо по-специално, нещо по атрактивно, може да се използват като модели, защото марката се разпознава в тях, а също така и клиентите им се разпознават в тези хора, които използват за реклама. Тоест, колкото повече модата е достъпна, толкова повече хора се разпознават в една марка, толкова повече ще я купуват. Има логика, нали? Но за съжаление, логика има, но колкото повече хората се разпознават в тези модели, някои от които модели са драстично различни, наистина, така, да, от това, което да се налага тук, като женска красота, като женска привлекателност, като мъжка красота и привлекателност, разликата е толкова невероятна, че или ние се намираме в ръкава на галактиката, или, нали, или става дума за особена революция в възприемането на човешкото същество като еднакво привлекателно, не заради възрастта, а заради вкуса си. Еми да. Обаче един вкус как се изгражда? Един вкус се изгражда от социална среда, от визуална култура, от обща култура, от това, което медиите ни налагат тук. Във Франция не случайно преди няколко... По време на процеса на снимките на филма, между другото още 2017-та, във Франция се приеха два закона, много интересни. Именно това показва, че тук проблема е осъзнат и държавата се намесва в това. Първият закон е за това, че под всяка една ретуширана снимка в списание трябва да се напише, че тя е ретуширана. Така че го пише изрично. Наистина ли? Тази... Не знаех, че и такъв закон има. Това е закон и между другото този закон е само френски. Но по принцип с тенденция да се разширява в други държави в Европейския съюз. Другото, което е, че във Франция, в Израел, в Испания вече мисля, че е така, преди едно ревю, доктор преглежда манекенките, дали са в достатъчно добро състояние и здрави, за да могат да направят това ревю. И от време на време някой от тях отпада, защото са твърде слаби и така нататък. И това не става дума за старост, а става дума за лошо здравословно състояние. Ами по-скоро да. Не става просто за старо, защото примерно Жан Пол Готие използва една дама, която е във филма ми, тя е на 62 години, каза се Катерин Лоеве, тя е швейцарски юрист на високо ниво, мисля, че на международно ниво юрист. Въпреки това е и манекенка и си ходи на ревютата заедно с млади девойки, мъже и всяки възрасти. Още веднъж Жан Пол Готие това го прави от много отдавна и други, нали, настоявам, и други хора го правят. Но ето това е добър пример, значи, че държавата го е разбрала и наистина и тя участва в нещо като напредък в това отношение. А иначе в България бих казал, че медиите слагат на подиум хора, които според мен не заслужават да имат ефир изобщо за някои от тях и ни налагат някакъв стереотип на какво трябва да бъде красотата и затова може да видим
толкова много пластични операции и въобще комплексирани хора като цяло. Но това, зад това нещо се крие един голям бизнес, нали, за здраве, за хирургия, да, за кремчета, за бръчки и проче и проче. За и бюстове и така нататък, нали? А тук бих казал, че всички тези неща са леко демоде. Смисъл, ако видим някой с твърде много пластични операции, които са наистина видими и груби, тук по-скоро си е едва ли не за подиграване. Смисъл, някой, който наистина... Защото за мен... е вулгарно. Вулгарно е, но според мен този човек или тази жена, тя е жертва на това. Искам да включа в разговора Мира Сталева. Да, здравей, Мира. Здравей, Диан. Която е един много елегантен типаж, който не прилича на наложените тук мерки за светска жена, която да покорява хайлайфа. Какво скандализира в този филм? Скандализира очакванията. Тоест, ако говорим за българска публика, все пак. Защото ако за говорим... българска говорим. Да. Ако говорим за българска публика, защото очакванията тук да се появи възрастен човек в ярките цветове, това в момента виждам зад вас, тече, в ярки цветове, с украшения, с стил. Това не е прието. Не случайно, ако се разходим в райони, където имам повече възрастни хора, всичко е в черно, тъмно, кафяво и в сиво. Очевидно, това е културата, която се налага. Но защо? Защото хората си губят идентичността след една определена възраст. Но някакси не е прието и всички го знаем. Това е културата, която имаме. Налага се унизително отношение към точно мъже така и към жени, които като чили са излезли от... привлекателността на мутрата. Да, така да кажа. От стереотипа. От стереотипа, който е на... От униформата. Всъщност аз би го нарекла униформа. От униформа. Защото всъщност това, което наблюдаваме, млади момичета, които са красиви. Те са красиви. Те са млади и красиви. И въпреки това, те следват този стереотип, което всъщност ги загрозява вече, нали, допълнително, защото да се опитваш да бъдеш... да спасяваш неща по себе си, когато няма нужда да ги спасяваш. Та, грешна... Много интересно. Господин Парушев, сега за първи път чух, че е имало закон да разкажеш, че тази снимка да е ретуширана. Тоест, истината трябва да е... Да се знае. Да се знае с закон. И да е ясно точно така, че тая картинка. А не е... Не е естествено. А как минават тук прожекциите? На 24-ти ще бъде последната прожекция точно в рамките така, на в Кинокултура. София Филм Фест. Мисля, че много добре минават. Всъщност, мисля, че и Деян остана много доволен от посрещането на българската публика на филма. Имахме и специално събитие на 11 март в City Stage. И хората бяха очаровани от филма, защото всъщност точно това отваря хоризонта. Дава една нова перспектива на хора, които са над 26. Че, всъщност да носиш себе си, да носиш характера си, това е стил. Това е ужасяващо, че се намираме в режим на самооправдание, че вече не сме в първа младост. Точно така. Кое ви най-много скандализира, господин Парушев, от разликите между вашия филм и възприятията, въпреки че публиката на София Филм Фест е удивителна. Аз наистина намирам, че тя е нещо като остров в тази кална джунгла, в която често се изражда живота ни. Какво обаче ви направи най-силно впечатление във възприятията? Значи филмът вече е показан в различни фестивали по света. Имахме световна премиера по време на фестивала в Естония, в Талин, Black Nights, който е категория, който е много сериозен фестивал. Един от 15-те най-добри фестивали в света. И след това го показахме и в Китай, Гуанчжоу, така че това са коренно различни култури и континента дори. Въпреки всичко, начинът, по който хората реагират, е доста универсален. Просто млади и възрастни мъже и жени идват след прожекциите и ми казват, че отвъд самото качество на филма, как е заснет, колко е красив или не, дали... Действително много елегантен филм. Много добре се чувстват след това, по някакъв начин декомплексирани. И дори имам един пример в Талин, не знам дали Мира знае за това, може би сега ще го научи. В Талин имаше дискусии с публиката след всяка една прожекция, където имахме три дати, трите бяха sold out, наистина разпродадени всички седалки.
На първата от тях имаше една жена, която стоеше на първи ред, взе микрофона и тя беше с нещо като забрадка, с нещо с шал върху косата. И тя каза след филма, че се чувства толкова добре, толкова и дал кураж, че е способна сега пред всички нас да се покаже такава каквато е всъщност. И си махна този шал. Да. Не, просто да, тя се беше заболела. Да. И всъщност всички видяхме, че тя няма коса. И ни разказа, че страда от тежка болест, че е оперна певица и че е много комплексирана от това, от погледа на другите. И че филма едва ли не е дал, нали, малко тласък кураж да просто да се покаже така каквато е. Разбира се, всички ръкопляскахме аз и казах, че съм много благодарен за това, каквото направи. И именно това е за мен, може би, най-добрият комплимент, че нали, хората... Е достигнал този филм. Да, стига посланието до тях и по някакъв начин. Не че променя живота, кой знае колко, но поне показваме, че нещо различно е възможно. И в България имах също такива коментари. И ако се отнася точно до българската публика, защото публиката на София Филмфест наистина е страхотна, защото тя е, може би, международна. Аз видях хора, които не са българи в публиката. Да. По различните прожекции, не само моите. Хора, въобще, които търсят спасение. Не, просто хора, които са любопитни. Имаше много западни гости от цял свят, бих казал. Но по време на моите прожекции няколко хора се тръгнаха от залата и те бяха основно млади, много млади девойки, които може би очакваха филм просто за молата такъв, какъвто сме свикнали да гледаме. Между другото, самия филм започва нарочно с стереотипи. Започваме с модни ревюта. Да, точно. Даш обаче много бързо на 24-ти, нека който може да отиде да го гледа. Благодаря ви, господин Парушев. Последни думи за сега от Мира Сталева. Този тип филми ли възпитава различното, наскачането на клишето, смелостта да кажеш не на вулгарното клише ли създава имиджа на София Филмфест? И този тип от филми, защото просто всеки един филм отваря една врата към света такъв какъвто е. В конкретния случай за Вечната красота говорим за модата и за възрастните модели, които всъщност в момента взимат връх на световната сцена и което всъщност за българската публика е едно сваряване на часовника. Къде сме ние и как бихме се отнесли към някой, който се появи в червено и е над 70 години, примерно. И може всеки зрител да си свири собствения часовник. Как приема характера на другите? Защото е до уважение към личността, той е до уважение към себе си. Не може да отричаме на хората над една определена възраст, която и да било липсата на характер. Не може да отричаме човека заради възрастта му. Точно така. Не може абсолютно да потискаме самочувствието и свободата. Точно обратното всъщност. Точно тези хора имат много какво да дадат. И не случайно и във филма моделите са невероятни, защото те имат историята си. Уникално, те имат походката си, те имат какво да разкажат. Те по друг начин носят дрехите. И на тях им стоят по друг начин. Добре, страшно ви благодаря за този разговор. Много ми се ще да кажа нещо, да поканя публиката на 23-ти на филм за Amy Winehouse в City Stage, защото това са двете събития в рамките на фестивала, които са по-различни. Точно така. Това също е една жертва на индустрията, тъй като си говорим за индустрията, точно жертви така. И така. И това ще е събитие на 23-ти в City Stage. Много благодаря и на господин Деян Парушев от Париж и на Мира, която дойде по нощите да участва в нашето предаване. Много ми се иска да запазим този контакт и да си говорим повече за кино като машина на времето. Това беше за сега. Продължаваме следващата сряда.